Знаете ли, че устата ви всъщност е магнит за пари? Всяка една дума, която изричате, изпраща сигнали към Вселената за вашето богатство. Днес споделям нещо, което ще промени начина, по който започвате сутринните си навици завинаги. 6 специални парични фрази, които могат да трансформират банковата ви сметка само за 1 минута на ден. Това не са просто произволни думи, които съм измислила. Това са древни фрази за привличане на пари, използвани от някои от най-богатите хора през цялата история. Но ето какво е важно. Повечето хора не знаят за тях, и точно за това някои сякаш привличат пари без усилие, докато други се затрудняват. Помислете за това. Забелязали ли сте някога как някои хора сякаш имат таен магнит за пари, които им текат естествено? Ами те го правят. И не става въпрос да работите поусилено или да сте поумни, а за това да знаете точно какво да кажете, за да програмирате ума си и Вселената за богатство. Тези фрази са като тайни кодове, които отключват трезора на изобилието. И днес ще ги споделя с всички вас. Нека ви кажа нещо, което може да ви шокира. Първите думи, които изричате сутрин, са най-силните за целия ви ден. Повечето хора се събуждат и веднага започват да се оплакват или да се тревожат за пари. Те казват неща като «не мога да си го позволя» или «никога нямам достатъчно пари, Вселената слуша». Всяка сутрин милиони хора отлагат парите си, без дори да го осъзнават. Но става още по-интересно. Учените са открили, че мозъкът ни е най-възприемчив през първите 30 минути след събуждане. Това е като специален прозорец, през който каквото и да кажем, отива директно в подсъзнанието ни. Ето защо толкова много богати хора имат сутрешни рутини. Те разбират тази тайна и знаят, че тези ценни сутрешни моменти са поценни от злато, когато става въпрос за програмиране на себе си за богатство. А ето какво повечето финансови експерти няма да ви кажат. Не става въпрос да се изтощавате от работа или да следвате сложни инвестиционни стратегии. Истинската тайна на богатството започва с думите ви. Когато промените думите си, променяте и енергията си. Когато промените енергията си, променяте реалността си. Наистина е толкова просто, но трябва да знаете точно какво да кажете и как да го кажете. Сега нека поговорим защо тези фрази работят толкова мощно. Всичко в нашата Вселена е съставено от енергия. Това не са само духовни приказки. Това е чиста наука. Когато изговаряте думи, не издавате само звуци, а изпращате енергийни вълни, които влияят на всичко около вас. Мислете за думите си като за малки лодки в океана на живота. Те могат да се носят към богатството или към липсата. Тези специални парични фрази са като перфектно проектирани лодки, които винаги плават към богатството. Но се случва нещо още по-удивително. Когато ги казвате, мозъкът ви започва да създава нови пътища. Като малки пътища, които водят до богатство. Всеки път, когато повтаряте тези фрази, тези пътища стават по-силни и по-широки. Учените наричат това невропластичност, но аз просто го наричам мускул на паричното мислене. И както всеки мускул, колкото повече го използвате, толкова по-силен става. Наистина очарователната част е как тези фрази работят със закона за привличането. Когато изричате тези конкретни думи,
не говорите само със себе си. Вие изпращате специфична честота към Вселената, като настройвате радиото си на точната станция, от която звучат всички пари. Богатите хора естествено се настройват на тази честота, но повечето хора са заседнали на грешната станция, чудейки се защо не могат да чуят музиката на парите. Тези фрази ви помагат да откриете перфектната честота на парите всяка сутрин. И ето нещо, което повечето хора не осъзнават. Тези фрази работят по-бързо от традиционните потвърждения. Защо? Защото съчетават три мощни елемента. Древна мъдрост за богатството, науката за звуковите вибрации и перфектното време за сутрешната енергия. Когато съчетавате тези три неща, това е като да създадете перфектна буря от привличане на пари. Думите ви стават магнити, които привличат възможности, идеи и реални пари към вас. Мислете за ума си като за градина. Всяка сутрин повечето хора случайно засаждат плевели. Негативни мисли и думи за пари. Но тези фрази са като да засаждате перфектни парични дървета всяка сутрин. И точно като истинските дървета, те растат по-големи и по-силни всеки ден. Най-хубавото е, че ви трябват само 60 секунди. Една минута сутрин е достатъчна, за да засадите тези мощни парични семена, които ще израснат във вашата финансова гора. Нека споделя нещо лично. Когато за първи път открих тези фрази, бях скептична. Искам да кажа. Как биха могли само няколко думи да променят финансовото ми положение? Но реших да ги пробвам, и това, което се случи след това, беше изумително. В рамките на няколко седмици започнах да забелязвам малки промени. Парите започнаха да се появяват по неочаквани начини, старите дългове бяха изплатени внезапно, нови възможности се появиха от нищото. Истинската сила на тези фрази не е само в самите думи. Става въпрос за това, как те променят цялата ви връзка с парите. Повечето хора имат сложни и стресиращи отношения с парите. Възприемат ги като нещо трудно за придобиване и лесно загубимо. Но тези фрази веднага започват да променят тази връзка. Те ви помагат да виждате парите като приятел, като нещо, което естествено тече към вас. Когато промените начина, по който говорите с парите, парите променят начина, по който реагират на вас. Тези фрази работят на няколко нива. Препрограмират вашето съзнание, частта от вас, която взема ежедневни решения относно парите. Потакят се дълбоко във вашето подсъзнание, където се съхраняват убежденията ви за парите. Изпращат мощни вибрации във Вселената, като ви свързват с богатството на енергийно ниво. Сега, ето как да използвате тези фрази за максимален ефект. Времето е всичко. В момента, в който отворите очи сутрин, умът ви е като празно платно, готов за програмиране. Но не посягайте към телефона. Седнете в леглото, поемете 3 дълбоки вдишвания и се подгответе за тези думи. Позицията на тялото е важна. Седнете си с правен гръб, отпуснати ръце в скута, мислейки за себе си като за антена, готова да излъчва и приема честоти на богатство. Гласът ви е мощен инструмент. Не е нужно да крещите. Спокойният, уверен глас работи най-добре. Говорете с парите, сякаш са ваш най-добър приятел. Първата мощна фраза.
Парите текат към мен лесно и без усилие. Лесно премахва всички трудности и стрес, свързани с печеленето на пари. Без усилие програмира ума да спре да вярва, че парите идват само чрез упорит труд. Втората мощна фраза. Аз съм магнит за пари. Тази фраза се отнася директно до идентичността ви. Вие не просто привличате пари. Вие сте център на внимание за богатство. Третата мощна фраза – за благодарността. Благодарен съм за изобилието, което се влива в живота ми ежедневно. Благодарността е ключ за привличане на богатство. Когато сте благодарни, сигнализирате на Вселената, че сте готови да получите повече. Четвъртата мощна фраза – доходите ми се увеличават всеки ден по всякакъв начин. Тази фраза поддържа богатството ви постоянно нарастващо, без ограничения как парите идват при вас. Петата мощна фраза. Освобождавам се от всякаква съпротива срещу парите и приветствам богатството. Това премахва блокажите и ограничаващите вярвания, отваряйки пътя за лесно привличане на богатство. Шестата мощна фраза. Аз съм в хармония с енергията на безкрайното изобилие. Тази фраза обединява всичко. Безкрайното премахва ограниченията на потенциала ви, а изобилието включва всички форми на богатство в живота ви. Съвети за максимален ефект. Всяка от тези фрази ще бъде повторена 3 пъти. С всяко повторение думите ще проникват по-дълбоко в подсъзнанието ви. Позволете си да ги почувствате. Не просто да ги чуете. Последователност. Практикувайте ежедневно, като миенето на зъбите. Изричайте всяка дума с намерение и чувство. Водете си дневник за пари. Записвайте идеи, възможности и приходи, за да засилите обратната връзка. Създайте свещено пространство за практика. Малка маса с зелена покривка и няколко монети.